помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Що се отнася до гостуванията, за които вие намеквате, безспорно, че те са тежки. В тия първи 3-4 мача ние имаме само едно домакинство и то е с световния шампион. Но това е част от компромисите, които ни направих. Дали старта ще е силен на лошо началото, е все същото, както и обратното. Затова през целите квалификации е необходимо добро представяне с победи, за да може да постигнем целта. Отчитате ли като удобен момента, в който ще играем със световния шампион? Имам предвид есента. Успяхме в 2 календарни години да планираме мачовете с Италия. Безспорно, че те също приеха този вариант. Мисля, че това е удовлетворително и за двете страни. И казах, че не може предварително ние да разчитаме на успех, защото сме постигнали тази цел. Всичко се решава на терена от доброто представяне на играчите. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.